Ти ме пита как решаваме споровете, винаги печели той, който е с по-валидни доводи. Което обаче е продукт на това в какво време ние сме израсли. Ние имахме критично мислене и можехме да слушаме другите. Докато сега повечето хора, поне това, което забелязвам аз е, че са твърдо убедени в собствените си убеждения. Виж, поне тук не съм... Не е вярно. Не съм убеден, бе. Моите си убеждения. Аз нямам такива. Напротив имаш. И преди малко, където се скарахме за паметта, ти беше абсолютно сигурен за какво е ставало на въпрос. Не. Ама това са лични убеждения. Добре, ама после минахме на това вълната точно, че Ама ти в началото... че е имал misunderstanding от двете страни. Да, ама това ти казвам, аз не Ма не. отричам. Аз не отричам това, ама ти казвам, че ти си такъв. Не, просто аз ти казах моята гледна точка, че мислех, че е така. Ти просто ми каза, имам проблем, не ми харесва това. И аз съм, окей, запиши го тука, нали, има техника, това, онова. Не, ти дори не ми го каза по този начин. Ти ми каза просто добре, когато решиш един вид. В смисъл, не си ми казал, има техника, ти дори не си се обосновал, от коя гледна точка си го разбра. Тук мога да споря. Показах ти, викам, микрофон, тука, там има два микрофона, телефон с моя шотарица. Това Ама не може не, да това ги сега вържиш. ми го каза. Аз ти говоря, когато го говорихме това. И Не когато говорихме преди стрима. Не, когато Не, прати не. гласовите още в София. Спор сега. Гласовото, когато ми прати, ми каза. Сега ще ме караш да ровя гласовото. Какво? В гласовото каза. Че не ми харесва как гласа ми. Да. Ама не Аз как звучи, смисъл такъв, че не ми харесва от- скрипта. Аз откъде да знам как звучи? И тогава ми каза, добре. Добре, да, запиши го тук. И ти каза, че го запиша тук наново. Да, защото имам предвид да ми помогнеш с скрипта. Ама аз не съм ти в главата. Не мога да чета мисли. Ама пак ти си като... Ето, има телефон, микрофон, бла. Ама Ама да. как ти обяснявам, че го гледаш от твоята си гледна точка? Да, защото нямам твоите. Аз си го гледам от твоята. Гледай си го и нищо не става накрая. От твоята не става. Става. Все още. Някой в чата да ми обясни. Като ви кажат, примерно някой записва видео. Записва voice-over. Добре. Затова става. Voice-over. Така. И тя има скрипт. Нали, даваме предистория. Има скрипт. Но ми казва в гласовото, защото тя беше в София и тогава го записва. Има едно видео, което все още не е излязло и което трябва да излезе някоя година. Тя ми казва, не ми харесва как звучи. Във вашата глава как ще е? Не ми харесва как звучи, не ми харесва как съм го записал. Примерно не съм експресивна, не ми харесва тона, трябва да съм по-хайпната. Това е в моята глава. Не, че не ти харесва как си написал скрипта и как ти го такова. Аз къде знам, че не ти харесва скрипта, като ти ми казваш как звучи. То хайпа така или иначе не зависи от микрофона. Пак То ти пак казвам. зависи от мене. Добре, но ти не ми уточняваш скрипта. Скрипта до там, до днес, до преди малко, преди час и половина, го няма никъде казано в цялостния... Ами ти така и да ме разбра тогава, аз се отказах, защото ти не пита, чакай как така звучи, и ти просто така, добре. Така, продължаваме. Тя ми праща това гласово, нали, че не й харесва как звучи, и после ми казва следващото гласово, или там се тая, след няколко гласови там, като си говорим, ми казва, като се превърна бълчик, ще се го запиша. И аз съм, добре, окей, има микрофони, има компютър, има теди какво си, има що техника. Ти знаеш, аз всичко, което ми е voice-over, аз съм си го записала с телефона, даже с стария. Мислех, че ще ползваш, примерно, микрофоните, които са за телефона и, примерно, ще го запишеш и пак е с телефон. Аз нямам идеята, че ти си мислиш за скрипта, пак казвам. Ти никъде в цялото това нещо, в този разговор не си уточнила, че е скрипта. Не си питал, ето! Разбрали ли? Мъжете са един път в този живот, разбираш ли? Те не мога повече сте с мъже. Ще тръгна жени накрая, разбираш ли? Моля ли после аз да се включа, като тръгнеш жени? Ако искаш да включвай. Добре. Мога да говоря, като те говориш, ще си най-добре. Благодаря. Ще ми запушиш устата. Да. Съгласен съм. Добре. Така ще се вържа с един колан. Добре, нямам проблем. Да, благодаря ти. Това Какво благодаря ти, бе? Тя са хили.
Тупна. Ами ето, не си питал. Разбра ли? Не съм разбрал. Ти уби го на Кое не разбра? Не съм разбрал цялостта. Ти какво си разбрал в този живот? Нищо. Браво. Еми да. Ами тъп си. Ние от колко време се познаваме? Прекалено много вече. Сега ли го разбираш, че съм тъп? Ами надявай се да не си. Да, за това се пита. Ето, за това Чули? пита. Ти що не пита, а? Ти защо не ме пита? Аз ти споделям проблем. И ти всеки път, като ти споделя проблем, добре. Или, еди, какво си, питам го. Ами не знам. Ти си реши. Аз питам за съвет. Дали ще го послушам? Не е важно. Тогава защо да се хабя да ти Ами казвам? за да чуеш още една гледна точка. Това си говорих с Дана. Когато тя тръгна да замина за Америка и не беше сигурна и ме попита. Да замина ли? Да замина ли? Аз ти казах не. Така. Анджел и каза, прави каквото искаш. Общо взето това и каза. Каза, не Ами знам. аз той ти казвам винаги прави каквото искаш Ами и ти да. нищо не правиш. Ами да, и тя затова още не е с него като хората. Значи, слушай сега. Ема ти си с мене, ето Вие там е сте разлика. мъже, за да имате някаква дума и тежест тази дума. А не да ми По принцип кажеш, съм мъж и да имам стол, не да ми го чупиш, но някакъв- мерси. да ми каже за брат. Ето, мъжа, нали, решава проблеми. А вие какви проблеми решавате? Къде Как го ги пише? създавате? Къде го пише това? Абе, човек, ние така е създадена планетата. Ама тя може да и си създадена както ти Слушай. иска. Аз не съм създаден на Ами, тази защото планета. Що стали лигловци? Бе, мъжа вижда мечка, ще нападне семейството, проблем. Мечката отива и убива я, решава проблема. Ама ние сме го Тук решили нито- този проблем. Сега мечки няма. Ето, той е решен този проблем. Ти може да Какво? обясни ми как да обясня на мъжете, че трябва да бъдат мъже. И да имат някаква дума. И да имат някаква мисъл в главата. И да не са винаги. Ами не знам. Аз нямам Ами мисъл. каквото си решиш. Ами нямам мисъл в Ами главата. там ви е проблема. Еми, на много места не е проблема, ама... Ми, Еми, ти отрежа главите. да. Нали Тогава ка- какви проблеми ще имаш? Не ми казвай, какво да говоря на стрима, така глупости. Като ги отрежа, ако ще правиш те. Трябва да улес... Защо са хиличката трябва да улеснява живота? Защото с него си имахме един много хубав разговор. Така. Ама като улеснява живота, вие ще сте разглезени. Ама то не е до разглезеното. Защо трябва, или това ме е любимото, да повториш нещо на един мъж 60 000 пъти, или 60 000 пъти да те е видял, че обичаш нещо или правиш нещо, и той да ми каже, не знам. Няма да питате някой път един въпрос от учителя, ако нещо не сте разбрали. Жените, че не мога обяснявам, не може маджба, са глава. Айде научете се да обяснявате, както Ама- с това, да върнали предишния разговор какво. Дам ти нагледен пример. Баща ти не разбира майка ти, не разбира нейните решения. Така е. Ама ти ги подкрепя. И човек е Ма не щастлив. са би. Не ми казва какво да правя. Аз като се ядосна ми почвам да жестикулирам. Ти си ядосана. Каква е? А виж ли, не му се ходи. Там отива и го прави, нали? Изразява някакво мнение. Не изразява. Не, напротив. Не, защото... Не, той не казва не знам. Той Не, казва добре. Той нищо не казва. Ма Той не ме плюй. ще прави каквото си искам. Пу! Ще ти го припомня това, не ма плюй. Да видиш. Опитвам се от много време да му обясня. Че ако още един път му каже, прави ли седи, какво си, и той ми каже, не знам. Що откача? Не знам да какъв език ти го обясня. Той кое не разбираш, че е психологически майнд гейм. Да разбера колко можеш да откачиш, да знам къде ти е предела, аз да знам дали мога да съм с тебе, дали си достатъчно откачена. Кажи, коя друга, дето е виждала някой за 2 пъти за по 2 дена, ще дойде живее у вас. Значи може да си психопат, може да си изнасилвач, може да си сериен убиец. Аз започвам да изпитвам изключителното нежелание да ти казвам каквото и да било, защото отговорът е. Ние сме от хората, които Да, не добре. задават въпроси. Моля, аз не съм такава. Защо говориш нощно число? Говоря за мъжете. Нали, в Ами момента, защо? Ами по този начин си улеснявате живота. ама ние, питате. защо да ни е лесен живота? Ние сме, нали сме на тази планета да те борим с мечките. Ето, борим се без въпроси. Не, имате някаква цел. А ваше просто е да кажете, назда, брат, и да оставиш всичко във въздуха. Колко смисъл тук 20 минути караме. Не, ти крещиш, аз нищо не съм казал. Ето пак. Ето пак нямаш мнение. Имам Поредно мнение. доказателство. Защо е нужно да го чуват хората от стрима?
Кой съм аз, че да дам мнение на стрима, да им пълня главите с Ама аз не моето правя за мнение? тебе. Ма ние в момента с такова ние сме на живо. Ей, там е камерата. Тук предавам на живо. Ама защото тръгнахме от това за скрипта. Ти Да, пак си нямаш мнението да ми го кажеш. или аз не обяснявам като Аз хората, гледала съм. или ти не чуваш. Ми от твоето викане на стъпа взех да го ушавам. Мислих, че не виждам и го Това са слушам теб. вече твои проблеми, не мои, че не чуваш. Аз си чувам много добре и си виждам. Това пак не е мой проблем. За какво се карате? Че Кристо не може да обяснява, не може да каже 3 изречения. А ти не мога да опиташ един въпрос. Моите 3 изречения ще да са по-бързи, даш. Ами точно, ето! По-бързо е ти да кажеш 3 изречения, отколкото аз да питам. Ама защо винаги трябва да получавате всичко на готово? Няма да се заинтересувате, примерно да кажете, защо? Как така? Ние Ами не получаваме нищо на готово. Ние сме тези създания, които си го извоюват и си го преди сме си го извоювали. Сега си го печелим. Защо изобщо си дадох да ме печелиш? Защото това умея най-добре. Аз какво съм някаква вещ, която взимаш за първо място награда в Защото чужите? пак си издел от слушалките, сигурно. Не. Има мъж в чата. Го, сега, слушай. Разбрахме женската гледна точка. Не е хубава. Тъй, има едно видео, което трябва да му направи voice-over. И тя ми праща гласово, защото сега карам, айде направи voice-over на това стишимано видео, защото седи от 3 месеца и не му правиш voice-over. Тя вика, да, добре. Той е на 2 седмици. Тя записва voice-over в София и ми праща гласово. Не ми харесва voice-over-а. Как звучи? Има някакъв скрипт, по който се води и си е написала, по който да запише voice-over-а. И ми праща гласово с това, че не ми харесва как звучи. И аз съм, предполагам, не й харесва как звучи аудиото. И казах, добре, като се преведе в Балчик, имаме техниката, obviously, да го запишеш. Когато му пратих, че не ми хареса как звучи, и му казах, нали, че имам нужда от съвет, така. Ама той просто... Ще намеря гласовото. Тогава не случайно ти го пратих, защото имах нужда от съвет. По-скоро... Не мога да го банна. Идеали ме! Банна този. Браво, Гуче! Браво, моето момче! Ето! Мото. Абе, как ще го... Такива модератори не ми трябва. Обичам да печеля живот.